го американците да завоиниш дрехи. Идеята на плътта, това е трислойна материя, това не е някакъв брезент. Когато се изпоти войника отвън, трябва навън да излезе влагата, а въздуха да стои, да му е топло. Изгарята е така, понеже въздуха, който вкараме в гарята е с голям процент влажност, а той вреди на пискуните, всички знаете, когато през тези пори от тази гаря излиза, а въздуха не излиза. Това е отвътре, отвън всички знаете как изглежда, ето така е отвън и вече може да му слагаме там кълъв и каквито си пожелаем. Това нещо е с 3 години гаранция, имам на 8, на 10 години, свирят си, но след 8 години някой взеха вече да все пак е плат, нали? Но къде е 6 месеца, 8 години, нали? Няма сравнение. Пак казвам, никой не казва, че е по-хубава и че е по-удобна и просто е по-рационална и икономически изгодна за всеки, който си я вземе. На всички вас ще ви трябват, когато напреднете и в оркестър ще свирите различни видове гребеници, само ще ви покажа какви има горе-долу, за да това е стандартно слоуреда.